В хрътките следва тема с продължение. Миналата седмица ви показахме как липсата на места в детските градини доведе до появата на все повече нелегални детски градини. Тези места не се контролират нито от Образователното министерство, нито от общината. Днес ще ви покажем на какви условия трябва да отговаря една детегледачка и в нарушение ли е детегледачката, която посетихме със скрита камера. В хрътките ви показахме как детегледачка се грижи за 5-6 деца едновременно в апартамент. Посетихме мястото със скрита камера, представяйки се за родители, които не са намерили място за 2-годишната си дъщеря. Посрещнаха ни куче, котка и няколко полуголи деца. Ние по принцип имаме и такова помещение, но предпочитаме да си ги държим тук горе, защото първо, че за тях самите по-добре, второ, че значи ти не можеш да обясниш, примерно, че има там вечерен, след обеден час от 2 до 4 да се спи, тия пък от хейто правят някакви проблеми, децата могат да спят, децата не могат да спят, не знам си какво си. И с нея се регистрирахме като детегледачки, плащаме си там данъците през държавата и го измислихме по този начин. Защото те като правят пък спънки от тук, спънки от тук, спънки. А колко е така? 400 дават те, защото като там се смяташ. Абе не, чак, знам, че това. Абе не си работа иначе. Да, аз вкъщи да не хода на работа, за да я гледам. По колко часа е дневно? Повече от 12, ако ме питаш искрено. Тук с нещо трябва ли да смисъл като храна, примерно да поемем? Храна? Майка ми е тук, тя е пенсионер. Организирахме проверка на апартамента съвместно с Столичната регионална здравна инспекция. Госпожата ни покани вътре, но ни държа в входното антре. Не можахме да направим оглед на частния апартамент, за който е сигнализирано, че е частна детска градина. Не можахме да видим и колко дечици има, как се отглеждат, просто никакъв достъп до обекта. Госпожата не пожела да й връчиме покана, защото когато и където се отглеждат повече от едно дете, трябва да бъдат регистрирани и да отговарят на някакви хигиенни изисквания. Детегледачката е регистрирана по проект за трудова заетост. Това, което ни смути обаче, е твърдението й, че работи за заплата от 220 лева. Припомням ви, че жената призна при първата ни среща, че взима по 400 лева на дете. Оказва се, че по договор заплатата й е точно 290 лева, минималната работна заплата. Срещу тази сума детегледачката има право да се грижи, забележете, само за едно дете, на възраст между 1 и 3 години, а не за 5-6, колкото заварихме в апартамента. Проблема е дали наистина това е така и ако така го правят, вече трябва да се види как се осъществява тази дейност, дали в НАП да се извърши проверка, ако наистина има други деца, как се плаща, защото виждате, че там има нарушение на финансова дисциплина. Тогава те наистина са създали някаква нелегална детска градина. И ако това се докаже, вече те излизат извън функциите на схемата. Агенцията по заетостта прави проверки на детегледачките всеки месец. В този апартамент е имало 2 проверки преди и 1 след излъчването на нашия репортаж. Нарушения обаче не са открити. При проверката, която беше от нашите служители, може би вече след вашия сигнал, ако наистина е имало такова нещо, но нито котки, нито кучета, нито други деца са намерени, няма да се отърват от проверки. Ние без това правим всеки месец проверки. Направихме справка с фирмите, които предлагат професионални детегледачки. Смятам, че не може при такива условия да се гледат деца. Значи на тях може да им е весело и забавно, че няма спът и ще щуреят и никой не ги кара да обуват пантофи или да правят някакви неща. Е така, но пък това разваля възпитанието им, разваля режима им, рискува да се разболеят. Длъжен си по някакъв начин пред самите родители да направиш така, че те са спокойни с това, те се гледат както трябва. Брой хранения на ден, време за игра и сън, както и различни образователни дейности са само част от задължителните изисквания при гледане на дете. А гледането на домашни любимци заедно с 5-6 деца е немислимо. Доста рисковано. Не съм против животните. Не смятам, че едно животно би било голям проблем за едно дете вкъщи. Нали? Това вече след като ти си решил, че можеш да поемеш този риск и че искаш детето и да расте с домашен любимец. Ама когато децата са вече повече от 1, 2, 3,
Нали, може някой да развие алергия, може да стане голям проблем. Грижата за повече от 2 деца на едно място също е физически невъзможно за сама детегледачка, според Борислав Огнянов. А гледането на 5-6 е нарушение по договора на тази детегледачка. Предстои Националната агенция за приходите да провери какви доходи е получавала тази жена. Този пример за отглеждане